Днес ще си говорим за интеграцията на импланта и какво се случва след операцията. Аз съм доктор Ситнов и поставям импланти в клиника Citident. След поставянето на имплантите, ние изчакваме между 7 и 10 дни да зараснат меките тъкани, да свалим конците и да се премахнат отоците. Когато е загубена голяма част от коста на горна или на долна челюст, ние използваме така нареченият PRF. PRF-ът представлява взимане на кръв от пациента в специални епроветки и обработването й в центрофуга. По време на обработката се отделят различни фракции на кръвта, което ни дава възможност да я използваме заедно с добавянето на изкуствена кост за поставянето им в горна и в долна челюст и за по-доброто костово интегриране на импланта. Но искам да отбележа, че това се случва само между 5 и 10% от пациентите, като при останалите 90% от пациентите сме установили, че не е необходимо поставянето на изкуствена кост. След зарастването на меките тъкани, ние изчакваме между 3 и 4 месеца за настъпването на пълната костоинтеграция. Костоинтеграцията е процес, при който импланта, т.е. титаниевия имплант, сраства с коста, т.е. те изграждат едно цяло. И затова казваме, че този процес обикновено трае между 2, 3 или 4 месеца, в зависимост от това дали е на горна или на долна челюст. Естествено, от много важно значение има и дали пациентите имат някакви придружаващи заболявания. Това могат да бъдат диабет, високо кръвно, а особено важно е при пушачите и тези, които използват електронни цигари, как ще протече оздравителният процес. При хората с диабет от особено важно значение е той да бъде контролиран и правилно да се проследи оздравителният процес. При хората с високо кръвно трябва да бъде то контролирано от личният лекар и поставено в нормални граници. При хората, които са пушачи и тези, които използват електронни цигари, е намалена микроциркулацията в меките тъкани, което създава възможност за възникване на инфекция. Ето защо аз бих препоръчал на всички, които използват цигари или електронни цигари, да ги намалят по време на операцията и след оздравителния процес, или ако могат, напълно да ги откажат. Знам, че това е невъзможно, но това би гарантирало успеха на едно имплантологично лечение. От много важно значение е използването на шина за бруксизъм. Тя се прилага след операцията между първия и третия месец, заедно с временните протези. Поставянето на Night Guard или така наречената нощна шина дава възможност да се намалят силите на стискане и скърцане с зъби, което да предотврати вредните влияния върху костоинтеграцията на имплантите. От много важно значение да изисквате две неща. Първо, имплантите да бъдат поставени с помощта на хирургичен водач. В нашата клиника Citident ние изработваме хирургични водачи вече повече от 10 години. Хирургичните водачи дават възможност за точното, прецизно поставяне на денталните импланти в коста. Тоест, това, което сме планирали на компютъра, това ще се случи по време на операцията. Второто нещо, което е изключително важно, е финалните конструкции след 3 месеца да бъдат циркониеви с титаниев бар. Титаниевата рамка дава голяма стабилност, а циркония дава много добра красота и естетика. Тази конструкция в съвременните методи трябва да бъде не циментираща си, а завинтваща се, подобно на лего. Защо е това? Защото циментиращите конструкции не търпят никакви корекции и често след като бъдат поставени няма никакъв начин те да бъдат свалени. Докато завинтващите конструкции дават възможност по всяко едно време да бъде завинтена, свалена, ревизирана и поправена, ако е необходимо. Аз съм доктор Неделчо Ситнов и ви благодаря за доверието към нас.